Книгата Театър Империя е завладяващо пътешествие в света на театралното изкуство, което ни пренася в началото на 20 век. Тя разказва историята на Джак Трейдуел, който пристига в Театър Империя и бързо се омагьосва от блясъка и обаянието на сцената. Скоро осъзнава, че истинската магия на театъра не е само в представленията, но и в пъстрите персонажи, които го създават, от зашеметяващите звезди до талантливите музиканти и управляващия персонал. На страниците се разгръщат богат и динамичен свят, където съперничествата и тайните се преплитат с страстта към изкуството. Читателят е въведен в една епоха, в която театърът не е просто развлечение, а начин на живот и всяка репетиция и представление носят със себе си възможността за триумф или провал. Театър Империя е роман истинско отдаване на почит към театралното изкуство и неговите творци с помощта на история, която е същевременно лична и всеобхватна. Тя ни напомня за важността на творчеството и страстта, които са движеща сила зад всяко голямо изкуство.